Здравейте, приятели на телевизия СКА, здравейте, приятели на Здравословно. Днес сме 28 ноември, сряда, предаването е директно. Преди да отворя ефирните телефони за въпроси към мен, искам да кажа няколко думи за нещо, което няма да се умора да повтарям, а именно какво представлява гликемичния индекс на дадена храна и какво е неговото клинично значение на гликемичния индекс. Това нещо ще го направим в нашата рубрика Академия Здравословно. Нека да видим първия слайд. Гликемичният индекс е цифрова скала, по която се оценява до каква степен дадена храна предизвиква бързо отделяне и повишаване на кръвната захар и стръмно и бързо отделяне на инсулин за стомашната жлеза. Обикновено е прието като критерий гликемичният индекс да се приравнява по глюкозата, чистата глюкоза, която има 100 единици гликемичен индекс. Всички храни, които имат под 55 гликемичен индекс, се причисляват към храните с нисък гликемичен индекс и именно тези храни са най-полезните храни и най-малко нанасят увреждания върху организма. Средният гликемичен индекс е до 70, 69-70 и над 70 е висок гликемичен индекс. След малко ще покажем и кои храни всъщност реално имат гликемичен индекс нисък, среден и висок. Какво става с кръвната захар, когато се храним? Ето виждате, с жълтата линия е дадено отделянето във времето до втория час след поемането е дадено покачването на кръвната захар. Промяна в кръвната захар. С синьо са обозначени храните, които имат висок гликемичен индекс. Както виждате, и глюкозата, и храните с висок гликемичен индекс на практика стръмно покачват нивото на кръвната захар, съответно инсулина, който се отделя за стомашната жлеза, за да разгради, да утилизира, да използва глюкозата и да я вкара в клетката. И поради бързото отделяне на големи количества на инсулин, към втория час настъпва даже и период на лека хипогликемия. Тоест, кръвната захар минава под изходното ниво, забележете. Именно в този период, след малко ще го видим, може да настъпи, ако човек се храни непрекъснато с храни с висок гликемичен индекс, в този период може да настъпи глад, поради това, че високите нива на кръвната захар са потенцирали, са засилили отделянето на инсулин и той е разградил бързо кръвната захар към края на втория час и ние започваме да изпитваме глад, защото кръвната захар вече е под изходното ниво. Докато храните с нисък гликемичен индекс много по-равномерно повишават кръвната захар в много по-малка степен, разбира се, и след това поддържат едно постоянно ниво. Ето, тук
е една таблица, която дава представа за промяната на кръвната захар в милимола по системата си. Това е прието в Европа и от целия свят. Единствено американците все още измерват биохимичните параметри в милиграма на децилитър. Общо взето виждате съответствието. Тук с зеленото е дадено нормалната, оптималните стойности на нивото на кръвната захар, включително и на гликирания хемоглобин. Говорихме, че гликирания хемоглобин е изключително ценно изследване, защото дава представа 3 месеца преди даденото изследване, какво е било състоянието на кръвно-захарния профил. И ето тази таблица дава, тази скала бих казал, дава референтите, повишените и много силно повишените стойности на кръвната захар и на гликирания хемоглобин. Тук има на тази табличка са дадени храни и техния гликемичен индекс. В различните таблици на различни автори ще намерите различни цифри, размера, нали, на нивото на гликемичния индекс, но важно е тенденцията. А това е, че белия ориз и белия хляб, пчелния мед, картофите, особено печените и варените, тиквата, имат една сладка диня също, имат висок гликемичен индекс. Имат висок гликемичен индекс. Тоест, когато се храним с ориз и с бял хляб, с мед, повече картофи и така нататък, ние повишаваме стръмно кръвната захар и стимулираме отделянето на инсулин от панкреаса. С една дума, какво е клиничното значение на това нещо, на гликемичния индекс? Клиничното значение е това, че хора, които са предразположени към захарен диабет, тип 2 говорим, защото тип 1 е ясен, той се проявява в по-млада възраст и клинично, когато се установи вече високи нива на кръвна захар, е ясно за какво става въпрос. Диабетици, т.е. хора, които имат повишен риск или преддиабет и вече разгърнат диабет, не трябва да консумират такива храни. Или ако ги консумират, трябва да са в много умерени количества. Ето това, което преди малко го казах. Когато се храним с храни с висок гликемичен индекс, рязко повишаваме кръвната захар. Поради това за стомашната ни жлеза действа абсолютно адекватно и веднага започва да секретира повече инсулин, който след известно време понижава нивото на кръвната захар под изходните нива. И точно тук, в тези моменти, когато е понижена кръвната захар, ние можем да изпитваме глад. Hunger. Hungry. I'm hungry. Аз съм гладен. Ето, вижте. Докато при храни с нисък гликемичен индекс, повишаването и спадането на кръвната захар е много по-равномерно, не минава под нивото на изходната стойност и по този начин организма се справя много по-добре и ние през нашето ежедневие не изпитваме такива моменти на огладняване, което има изключително голямо значение, защото по този начин ние няма да поемаме по-големи количества храна.
Тоест, от една страна, храните с висок гликемичен индекс не изразходват депата от инсулин в панкреаса, поради това, че повишава рязко кръвната захар. И от друга страна, ние имаме периоди на вълчи глад, което ни кара да консумираме все повече и повече храна. И това води до какво? Води до напълняване, естествено, до метаболитен синдром и така нататък. Докато храните с нисък гликемичен индекс поддържат едно равномерно ниво през денонощието, и ако се храним с такива храни, ние на практика не повишаваме теглото. Така, сега ще ви представя табличка с конкретните нива на гликемичен индекс. Ето, спанак, марули, всичките тези зеленчуци, краставица имат ниски нива на гликемичен индекс и са алкализиращи храни. Затова е хубаво да ги консумираме. Ето ги, вижте ги. Публикували сме ги в списание Здравословно, в вестник Здравословно, за да можете да си правите справки, защото сега в телевизионното предаване не можем да се спрем върху всеки един хранителен продукт. Просто само информативно ви показвам. Зърнените храни започват леко да повишават. Царевицата, варената особено, вече има висок гликемичен индекс. Просо варено, овесена каша, също има висок гликемичен индекс. Бял рис варен. Диабетиците не трябва да консумират големи количества бял рис. Рафиниран рис. Да, биха могли, ако обичат много рис, да консумират повече кафяв рис. Хляба и бялото брашно, рафинираното естествено, са с много висок гликемичен индекс, доближаваш до глюкозата, и съответните видове хлябове също са дадени тук. Плодовете, грейпфрута, сушените ябълки, те са с нисък гликемичен индекс. Макар че са сладки, те са с нисък гликемичен индекс. Разбира се, най-сладките, една сладка диня или кайсия, особено когато вече са озрели, имат стафиди, вижте, 90. Формите 85. Ето, динята може да стигне и до 100 даже. Млечни продукти. Подсладители, бяла захар. Висок гликемичен индекс. Какво искам да кажа още, което е изключително важно? А това е, че освен гликемичен индекс е въведен един критерий гликемичен товар. Гликемичният товар се различава от гликемичния индекс по това до каква степен в хранителния продукт има монозахариди, които бързо се разграждат и повишават рязко кръвната захар. Ако един продукт има полизахариди, той може да има висок гликемичен индекс, но разграждането на захар, на тези полизахариди да е по-бавно и по този начин гликемичният товар да е по-нисък на храната. Значи висок гликемичен индекс, тъй като има захари вътре, но тъй като те се разграждат по-бавно, тъй като са полизахариди, гликемичният товар е по-нисък. С това искам да ви кажа, че на практика гликемичният товар е може би по-точният критерий за оценка на дадена, за оценка на вредността на дадена храна. Гликемичният товар. Храни, които са богати на белтъчини, на мазнини също, те по принцип имат
нисък гликемичен индекс, особено храните, които са богати на белтачини. Затова прословутата девета диета за диабетиците, знаете, че при тях се препоръчва пилешко, препоръчва се телешко месо, без тластини, за да се вкарват в организма протеини, които не повишават нивото на кръвната захар и не стимулират и без това вече изхабения панкреас да отделя последните си запаси, така да се каже, от инсулин. Това е клиничното значение на гликемичния индекс на храната и гликемичния товар. Те са критерии до каква степен дадена храна предизвиква повишаване на кръвната захар и отделяне на големи количества инсулин от панкреаса. Защото в един момент, както е при диабет тип 2, настъпва след години период, когато вече депата в Лангерхансовите острови на панкреаса, бета-клетките, са изхабени, те не могат да продуцират инсулин и се стига до инсулинов дефицит. Или другия момент е, когато поради това, че чувствителността на рецепторите в клетките намалява, инсулина не може да разгради и да вкара глюкозата в клетката, защото клетката има нужда от глюкоза. И по този начин се получава така наречения феномен инсулинова резистентност. Има инсулин, организма произвежда, но той не може да влезе в употреба. Какво още искам да кажа за това, че трябва да се знае тези, които са диабетици? Глюкозата и захарите не трябва да бъдат ограничавани изцяло. Защото организма, мозъка, сърцето, тези два органа най-вече, имат нужда от енергия. Енергията я дава най-много глюкозата. И затова инсулина служи за вкарване на глюкозата в клетката, за да може клетката да има енергиен запас и да живее. Иначе тя умира, когато няма енергия. При инсулиновата резистентност, както преди малко обясних, инсулина не може да свърши тази работа. И имаме високи нива на инсулин и същевременно глюкозата не може да бъде разградена. И тогава, тъй като инсулина е най-силният растежен фактор в организма и единственият хормон, който може да понижи кръвната захар, на практика един човек, който е в инсулинова резистентност, започва да пълнее, започва да трупа мазнини по корема, да нараства като килограми, да хипертрофира гуша, рамене, глава, бузи. Постепенно той става по-широк. Това е заради инсулиновата резистентност. Ето, отново се връщам на клиничното значение на храните за гликемичен индекс. Храните с нисък гликемичен индекс са превенция за това да не настъпи инсулинова резистентност и всички тези последствия за организма. С това привършваме днешната рубрика Академия здравословна. Сега отварям ефирните телефони и искам още нещо да кажа. Знаете, че е обявено и във вестника, и в списанието, и тук много често са ми питали хора за това, че известни дни, обикновено сряда, през седмицата, аз давам консултации. Това съм го направил за зрителите на Здравословно. Това не ми е основната дейност. И затова винаги съм казвал на тези хора, които искат да дойдат лично да се срещнат с мен,
обикновено са така доста често от провинцията и то от далечени места, винаги да прозвъняват в началото на съответната седмица, в понеделник, дали в сряда, в тази седмица, ще има консултации. Защото не винаги аз съм свободен след обед, за да отида в медицинския център, където ги давам тези консултации и да се срещна с хората. Както, например, днес. Бях със специализанти и имах и колегиум. В същото време обаче някой човек може да тръгне много отдалече, без да се обадил в понеделник, и да дойде и да се разкара и аз да не мога да го приема. Което, как да ви кажа, така ми нанася на мен една болка за това, че всъщност човека се е разкарал, дошъл е да се срещне, аз не съм имал възможност, но аз нямам вина за това. Затова, моля ви, тези, които от тук нататъка ще искат да се срещнат с мен и да дойдат на консултации, винаги в понеделник, аз в сряда давам консултациите, винаги в понеделник прозвънявайте. За да питате дали ще има... Телефона е даден във вестника и възписанието, вие го знаете. Даже тези хора, които идват отдалече, е хубаво да прозвънат и самия ден в сряда, преди да тръгнат. А не да тръгнат, примерно, от Видинско или от Тайтос или от където и да е, да пътуват в лошото време, да поемат рискове и изведнъж да се окаже, че не можем да се срещнем. Моля ви, имайте го предвид това. Имайте го предвид. Така, отварям ефирните телефони за въпроси към мен. Намалявайте звука, представите се откъде сте, име, град, село, населено място. След като си зададете въпроса, затваряйте линията, за да освободите за други хора. Слушам ви. Вие сте. Добър вечер, професор Деянов. Добър вечер. Обаждам се от Испания. Да. Значи, моят проблем беше с пневмонията, която тялото. Обаче, едното ми ухо, дясното ухо, остана оглушах. Не мога да чувам нищо. Не знам как ще се справя с този проблем, като останах 5 дни там на капки антибиотик и многотата си остана. Какъв антибиотик ви дадоха? Течен някакъв, но знам... Да не е бил гентамицин или канамицин? Ами... Те са ототоксични. Те са ототоксични. И увреждат слуховия нерв. Ама те това нещо... Слуха се увреди преди да ми дадат тия неща. Питам, защото понякога, когато се дава и при деца, едно време се даваха тези антибиотици, нямаше други по-безвредни и доста от децата, които са поглъщали като малки тези антибиотици, са останали глухи след това. Така, при вас проблема е това, че вие сте имали антибиотично лечение за пневмонията и какво? След това ли настъпи глухотата? Не, преди това беше, но... Тогава защо смесвате двата... Господине, защо смесвате... Вие живеете в цивилизована държава. Научете се да имате организирано мислене. Значи, вие смесвате сега... Имали сте бронхопневмония и ми намесвате сега и шума, дето сте оглушели преди бронхопневмонията. В каква връзка е това? Не, преди пневмонията. Добре, айде последователно кажете какво е станало. Слушам ви. 9 дни ми дава хапчета там на антибиотик. Така. Понеже повече не могат да ми дават антибиотик на хапчета, за ухото ми дадоха течен аналгин. Течен антибиотик. Така. 5 дена да го слагам, слагал го, но глухотата все още си е глухота. Имали сте болка в ушите, така ли? В едното ухо и в... Ларингс ли, как се казва, това беше възпалено и дълго. Това ли не е го откъсно? Кажете така, че сте имали болка в ухото и затова са ви предписали антибиотик, за да лекувате и ухото. И след това, след това е настъпило, след тези капки е настъпила глухота, така ли? Да. Добре, ще ви посъветвам да отидете на уши, нос, гърло, тъй като често след такива капки
тъпанчевата мембрана се покрива с един фин слой, който ако не се почисти, нали, от самия човек, с много внимателно обаче, не го правете вие, по-добре отидете на лекар, и ако не се почисти, така тъпанчевата мембрана се задебелява и става по-нечувствителна. След като се почисти, но много внимателно, за да не се пробие, не го правете вие, тогава това така наречения церумен, ушния лекар ще изкара тази мръсотия от ухото ви, която се е напластила, и вие ще почнете да чувате по-добре. Ако това е проблема, разбира се. Ако не е увреден слуховия нерв. Следващия зрител. Слушам ви. Вие сте. Слушам ви. Да. Здравейте, господин Дианов. Здравейте, господин Иванов. Да, аз съм от Иванов, от Казанък. Господин Дианов, бих искал да кажа нещо много важно и да помоля ви да го коментирате. Сега, преди известно време, известният Кънчо каза, че преди 10 ноември нямало престъпление, нямало убийства, всичко било нормално, хората са били щастливи, а наскоро излязаха секретни документи от Държавна сигурност и МВР, където се казва черно на бяло, че преди 10 ноември в България имало много повече убийства, отколкото след 10 ноември, а обаче всичко е било покривано и не се е изнасяло в медиите. Също така, Кънчо каза, че нямало катастрофи, нямало наводнение, а само през 1966 година на 1 май Пента Язовира край Враца се срутва и повече от 100 човека загиват в първомайската демонстрация. Да, може, това е известен. Лъжите на Кънчо. Това е известен случай. Наистина, тогава жертвите са били много. Вижте, бях казал, че няма да говорим на тези теми, но естествено ще ви отговоря. Ако се вземе нетния брой, номиналния брой на убийства и на катастрофи, естествено, че преди 10 ноември са били много по-малко, отколкото сега. Тогава имаше по-голяма дисциплина, имаше страх от милицията, хората бяха по-скромни, нямаше диференциация и разтваряне на ножицата, хората бяха някакси по-добри помежду си и не избухваха конфликти на материална основа. Сега парите, алчността, злобата озвери хората и затова има много повече скандали, много повече насилие и съответно убийства. А по отношение на катастрофите в пъти са много повече сега. Ще ви дам само един пример. В онези години, примерно 60-70-те, в София имало към 50-100 хиляди коли най-много. Най-много. В момента са 2-3 милиона. Тоест, 20-30 пъти са нараснали колите при същия обем горе-долу на града. Разраснал се е малко, но център е останал същия. 20-30 пъти нарастване на броя на колите. Да не говорим, че тогава имаше много по-стриктни изисквания за шофьорите. Докато сега Сулю и Пулю взима книжка, тръгва, колите са много по-мощни и виждате какво става. Това е моят коментар. Реклама. Здравейте отново, вие сте с предаването Здравословно на 28 ноември, предаването е директно, продължавам с вашите въпроси към мен. Слушам следващия зрител. Вие сте. Слушам ви. Чувате ли ме? Да, чувам ви. Ами говорете. Добър вечер. Добър вечер. Обаждам се от Шумен. Преди 75 дена се счупиха лъчевата коз в областта на китката. Така. Която зарасна малко с девиация. Така. Измести се към лакътната. Така. Тоест в гипса ми казаха, че е била се поразместила още малко вследствие първоначалното положение. Девиацията не ми притеснява толкова, колкото отока, който все още не е отзвучал. Колко дни казахте, че е минало от фрактурата? 75. Доста вече. Не би трябвало да има отток. Не би трябвало. Не. Но все още има такъв, затопля се.
Значи, госпожо, има голямо значение това, че примерно е зараснала на криво. Отидете при ортопеди и травматолога, който ви е лекувал, и да се направи една рентгенография. Снимката рентгеновата е достатъчна, не е необходимо да се прави по-изискана, така да се каже, по-сериозна образна диагностика. И да се види все пак, ако е зараснала на криво, не само оттока, но след известно време там ще почне да ви върти и да ви боли. Вие сте направили фрактура in loco typico. Това е типичната фрактура, най-честата на лъчевата кост. Това е най-лесната фрактура в човешкото тяло. Обикновено, когато човек се подпре с малко по-голяма инерция и сила, чупи именно лъчевата кост, така наречената, повтарям, фрактура in loco typico. Фрактура на типично място. Така че, ако се установи наистина с втората графия, че много голяма девиация значи отклонение, да кажем, да обясним за нашите зрители, защото вие използвахте този термин, ако е много голямо отклонението и зарастването на криво, избор е ваш. Дали отново да се пренамести отново ръката и да се гипсира отново, или да живеете така с помощта малко на физиотерапия и на други процедури, бихте могли да усетите едно подобрение. Но 75 дни отток да имате, ми се струва съвсем вече така над тези референтни дни и седмици, които се дават за зарастване на обикновено около един месец, 30 дни, зараства. И след това, нали, малко така още проблеми, които могат да настъпат, особено ако е студено времето и така, но би трябвало някъде към 40-50-я ден след една такава фрактура, вече всичко да е окей. Имайте го предвид. Това е избора, трябва да бъде ваш. Но отидете на консултация при лекаря, който ви е лекувал. Следващия зрител, слушам ви. Слушам ви. Има, между другото, съвсем нови техники вече, които и медицински изделия, при които не е необходимо да се слагат те прословути пироговски гипсове. Това е толкова архаично и толкова старо. Сега има съответни шини, пристягащи, колани и така нататък, с които ръката се имобилизира, коста се имобилизира и зараства бързо. А не гипс да ти сложат и отдолу да се появи възпаление под този гипс. Това беше едно време. От световните войни останало това нещо. Гипсиране на крайници. Сега има съвсем други техники. Но така или иначе, повечето хора, които получават травма, особено в София или Софийско, счупване, почти 100% от тях отиват в Пирогов. А там все още, за съжаление, в някои такова се работи по стария начин. Аз затова бях казал няколко пъти, че надали има софиянец, който да е над 50 годишен, или от околните села и градове на София, който поне веднъж в живота си да не е посетил Пирогов. Надали има такъв човек. Защото все някога един човек за 50 години получава някаква травма или получава някакво увреждане на здравето си спешно, което се налага да се посети болница, която покрива спешната помощ, каквато е Пирогов. Затова наистина нека да ценим труда на тези лекари в Пирогов и на медицинските сестри, на лекарите, особено тези, които работят вече по-прецизна медицина, като неврохирурзи и така нататък, и ортопеди, разбира се, много добри травматолози. Но преди да ви поставят такъв гипс стар, питайте дали не може с други средства
да се имобилизира крайника. Особено при една такава елементарна фрактура, каквато е локотипико. Следващия зрител. Слушам ви. Ало? Намалете звука на телевизора. Следващия зрител. Слушам. Слушам ви, да. Добър вечер. Добър вечер. Обаждаме се от Гърция. Да, от Гръцката народна република, добре. Къде точно от Гърция? От Митилин, от Лезвос. Къде е от Гърция, къде е? Лезвос. Митилини. Да. А, Катерини? Лезбос. Кажете остров Лезбос. Без да викате. Кротко говорете, че не се чува. Остров Лезбос, така ли? Да. Там, дето мигрантите много често идват оттам. Да, имаме много. 8000 са. Да, нали знаете, че всъщност на остров Лезбос оттам произхожда и така определението за хомосексуализъм при жените. Да. Знаете историята каква е в древността. Както и да е. Слушам ви. Сега предстои една операция на моя мъж. Има перде на окото. Обаче пердето казаха, че е много увеличено и е закъснял. И искат да му направят операция с рамата, да го зашият с дедоми. Как да зашият? Много малко вижда, просто телевизора само бяло гледа. Как да зашият пердето? То трябва да се изчисти и да се сложи нова леща, госпожо. Не става и така. Пердето, това е катаракта, да, означава потъмняване на лещата на окото. Няма зашиване. Има премахване на тази потъмняла леща и поставяне на нова, изкуствена. А с лейзър не може ли, както те казаха, че май не може с лейзър, ще бъде операция, да, и казаха, ще има рамата. По гръцки начин мисля, че не. Ще има си, аз за това не са така. Не, слушайте ме добре, На катаракта с лейзър, както вие казвате, не става, защото тази мъглявина, която вече е структурна промяна в лещата, не може да бъде премахната с лазер. Трябва да се махне самата леща, да се премахне. Това е класическата операция, те са рутинни операции и така нататък. Тук обаче обръщам внимание за следното. Често, поради това, че лекарите не говорят с пациентите, включително и в Гръцката народна република може да се случва това, защото и гърците са едни, по някои отношения са по-зле от нас българите. Преди да извършите тази операция, преди да се постави леща, да предприемете тази операция, трябва да се изследва очното дъно на вашия съпруг, на съответното око. Ако очното дъно е увредено, съдове, има диабет, диабет на ангиопатия или има високо кръвно налягане, което увредило съдовете на очното дъно, даже и при перфектна операция на катарактата и поставяне на най-скъпата леща в света, пациента, вече говоря общо, а не само за вашия съпруг, пациента може да не вижда след това добре и да каже, чакай бе, аз дадох толкова пари за скъпа леща, за операцията, за това. Нали? Лекарът каза, че трябва да се премахне това нещо и ще виждам по-добре. Но ако лекарът не е обяснил това, което аз сега ви обяснявам, а виждате, не ми отне повече от 1-2 минути, пациентът ще остане с впечатление, че е бил излъган и че са му били взети парите и така. Той няма да вижда добре, ако очното дъно е увредено. Това е истината. Но все пак, ако наистина мътнината в лещата е толкова голяма, че почти не вижда, във всички случаи е хубаво да бъде извършена и тази операция, поставяне на нова леща, но с оговорката, че действително, ако очното дъно на съответното око е увредено, пациента не може да се надява на 100% възстановяване на зрението. Изключително важен е този момент. Следващия зрител.
Слушам ви. Вие сте? Ало? Слушам ви, да. Ами обаждам се за Дръбословно. Да. Говорете. Обаждам се за стомах ви се обаждам. Вие първо коя сте, откъде се обаждате и след това кажете какво е на стомаха ви? Ами аз съм от Търговище, обаждам се. Казвам се Мария и ви се обаждам. Колко годишна сте? Вече ще изисквам от тези, които се обаждат, да ми казват и възрастта. Ами аз съм на 24. Млада жена. Добре, кажете какво ви е на стомаха? Ами смисъл на стомаха ми, смисъл докторите не могат да разберат. Повръщам и смисъл, не знам какво ми е, ми дават лекарства, пък аз чувствам, че нямам мезум. Ама как докторите ще дават лекарства, без да са установили причината за това, че се чувствате? Ми казват, че е добре, не знам си какво диета, аз правя диети. Но няма диета. Но повръщам и да. Не съм добре с стомаха. Как е вашето име? Как е вашето име? Мария. Мария, слушайте ме добре. Ако сте попаднали на лекар, който гледа така да ви разкара по-бързо и да си измие ръцете и да ви предпише само някакво лекарство, това не е медицина. След като се чувствате зле, след като имате повръщане, има няколко изследвания, които трябва да бъдат направени, за да може един лекар, особено гастроентеролог, да каже, вие имате еди какъв си проблем или няма ви нищо. Защото наистина може в даден момент поради естеството на хранене или някакъв хранителен продукт, който сте яла, да предизвика тази болка и повръщане, което е моментно състояние, не е хронично. Тогава наистина стомаха може да ви е здрав и да се каже такова нещо. Но ако болката ви е хронична, вие имате от дълго време такова повръщане и така нататък, трябва да се направят някои изследвания, за да може да се потвърди или отхвърли нещо. А не така, няма ви нищо, взимай антиацид, взимай инхибитор на протонова помпа и всичко ще бъде окей. Това не е медицина и не е лечение. Следващия зрител. Слушам ви. Слушам ви. Вие сте. Следващия зрител. Слушам ви. Добър вечер. Добър вечер. Стайков от Аксако. Да, здравейте. На 71 години. На вас. Добре. 14-та година ми откриха в Света Марина стеноза на артерия каротис. По-нататък цяла диагноза няма да ви чета. От лява страна 94, от дясна 95%. А, значително. Обичам кратки въпроси. Да. От какво се получава това нещо? Имам стендове, поставени, аз съм ги обаждал съм. Отговорът е моментален и ясен. Атеросклероза. Още повече, че вие казвате, че имате и стентове. Атеросклерозата запушва съдовете и коронарните на сърцето и сънните артерии. Вашите запушвания са значими, статистически значими. И ако не се вземат мерки, има опасност да направите инсулт исхимичен. Така че трябва да се подложите на премахване на тези плаки при съдов хирург, ако те са по-големи, на по-голямо протежение, тогава ще трябва да се премахнат с отворена операция. Поставянето на стент няма да свърши работа. Но това ще го каже съдовия хирург, като ви прегледа. А иначе, не си мислете, че като се постави стент или се премахне плаката, вие оздравявате завинаги. Процесът атеросклероза продължава да работи във вас. И вие ще продължите да правите запушвания, ако не промените начина на хранене, това, което преди малко говорихме, ако не промените стила си на живот, и разбира се, за съжаление, при някои хора и чисто генетично се унаследяват някои гени, които предразполагат към една по-значима и по-тежка атеросклероза. Но точно пък тези хора трябва да спазват желязно някои правила в стила на живот и хранене, за да не се предизвикат такива фатални последици. Последен зрител за тази вечер.
Последен зрител. Последен зрител. Вие сте. Ало. Слушам ви. Добър вечер, доктор Дианов. Добър вечер. Аврам Аврамов от Пловдив. Искам да ви задам един въпрос. Пак и вие не казахте откъде сте, кой сте? За кръвната захар. Сега е грипозно време и едно от средствата за овладяване на грипа е мита. Може ли да кажете каква е горе-долу средната норма на ден, или човек да консумира мед, на какви порции, за да не предизвикаме панкреаса да го натоварва? Няма норма и няма референтни стойности. Зависи от състоянието на организма, реактивността на панкреаса и така нататък. При един човек две големи лъжици супени могат да направят по-голяма беля, да дигнат рязко кръвната захар и инсулиновото отделяне. При други той може да е по-резистентен към това и да си го яде меда, без да има големи проблеми. Строго индивидуално е. Затова, за да завършим темата за днес с гликирания хемоглобин и с гликемичния индекс и гликемичния товар на храните. Препоръчвам на всички да си купите, това е изключително ценно нещо, да си купите индивидуални глюкомери и да си ги имате вкъщи. Един ден, когато минат 5-10 години и ако продължите да гледате здравословно, ако аз съм жив и здрав и предаването съществува и вие сте чули това сега, както и много пъти друг път, ще кажете, Боже мой, колко авангарден е бил професора. Още при 5-10 години той ни говореше да си купиме такива апарати. А това е толкова естествено ние да ги имаме, както всеки един от вас има апарат за кръвно налягане вкъщи. Завършвам с тези няколко думи и разбира се с един музикален поздрав. Да си спомним за морето, с хубавия плаж и за любовта. Приятна вечер ви желая! Случайна милука, този отчаян въртот, който сред мрака ни люшка, нека лежат на брега, мислите, дрехите в носни, двама сме тук и сега, а не там и после. Обича мит, слязъл от оперна сцена. Ето го нашият миг, тази вечна вселена, скрити от студ и тъга, нека въртопът ми носи. Близки сме тук и сега, чужди сме там и после. Скрити от студ и тъга, нека въртопът ни носи. Близки сме тук и сега, чужди сме там и после. Двама сме тук и сега, а не там и после. Нека лежат на брега, мислите, дрехите в носни. Двама сме тук и сега, а не там и после.